20,8% е ръста на строителството през първото 6 месечи на 2016 година. Това стана ясно по време на пресконференция за развитието на бранша. Около 3/4 от заетостта в сектора се дължи на обществени поръчки, заяви министър Николай Нанков. 2018 година ще е критична за строителството на спорния участък на автомагистрала Струма през Кресненското дефиле. Това заяви министър Нанков. През средата на 2019 година трябва да бъде избран строител. Тази част от магистрала Струма ще бъде тежък изпит за строителите, обяви регионалния министър Николай Нанков. Той призна, че предстои динамична година за сектора водопровод и канализация.